biti. Няма поглед на тебе. Was ist die letzte Station? Das ist die letzte Station? Die erste jetzt. Beim Zoo. Das ist ja beim Zoo. Ja. Още. На следващата трябва да сме. Тя е последна нагоре, лифта води. Лифта, те са два на две даже. Не, на следващата. Да. На последна. Тя ли е последна? Да. Да. А сега ще вече ще звукне доста нагоре. Ние още тук влева.